Well, all right. Well, all right, everybody. Раз, два, три, outside spots. Раз, два, три, пет, шест, седем. Раз, два, три, десна за дяс, седем. Още отпащам две, три, завъртам искам с дяса. Отпащам, дигам двете и се долу с дяса. Тека да не дигам на пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, пет, шест, седем.